полагане на венци на паметника на незнайния войн в столицата, бе дадено началото на мероприятията, предвидени за отбелязване на 100 годишнината от Първата световна война. Президентът Росен Плевнелиев, председателят на Народното събрание Цецка Цачева и министър на отбраната Николай Ненчев взеха участие в тържествения военен ритуал. Това е войната, в която са загинали най-много български войници. И то повечето току-що навършили 18 години, разказа генералът от запаса Стоян Топалов. Няма по-силно от това ти да положиш костите си за величието на своята държава, за безстрашието на своя народ и за просперитета на своята държава. Ето това е много по-важно от всичко останало. С това днешното тържество ние започваме отбелязването на 100 годишнината от Първата световна война. Генерал Топалов каза още, че с днешния акт страната ни се нарежда на подобаващото място сред големите европейски народи – французи, англичани, белгийци и сърби, които отбелязват паметта на своите герои. Той посочи, че като българи сме длъжни да помним, че преди 95 години е подписан мирният договор за България.